Представям ви два ръчно декорирани салфетника в различни модели и дизайни. Това е единия, за който ще ви разкажа след малко. И това е другия. Стандартен салфетник с еленчета. Той е малко на коледна тематика. Коледа отмина, но пък ще дойде следващата. И тук си подреждате салфетките. Това е единия, а другият салфетник е с сърца и той е на коледна тематика, с играчки, вътре с розички. Ето тук пак сърчица, играчки, но той има две чекмеджета, в които съответно може да си имате и да си поставите винаги клечки за зъби, малки свещички или нещо, което вие ползвате, но да е винаги под ръка на трапезата, ако потрябва на някого. И съответно салфетките. Много са красиви, различни. Ето тук отзад също с розички. Нежни и ще ви предадат уют и топлина на трапезата. Ще се радвам, ако ви харесат и ми пишете.